Играта на играчките 4. Анди е на 8 години и има детски играчки, които много обича, като космическия рейнджер, Бас Светлинна година и шерифа Уди. Анди също така обожава да кара Уди да говори, като дърпа връвта на гърба му. При всяка възможност той си играе с тях, измисляйки прекрасни приключения. Това, което Анди не знае, е, че играчките му имат голяма, невероятна тайна. Когато никой не ги гледа, те оживяват и се движат и си говорят. Овчарката Бо Пип, например, обожава Уди и никога не пропуска възможност да прекара време с него под романтичната светлина на своята лампа. Но годините минават бързо и когато Анди трябва да замине в колежа, той осъзнава, че е време да даде играчките си на някого, който може да ги обича толкова, колкото ги е обичал и той. Сладко малко момиченце на име Бони, чието въображение е така живо, както неговото. Това е един важен ден и за Бони. Тя за пръв път отива на детска градина. Чувства се малко изгубена, далеч от играчките си и заобиколена от много деца, които не познава. Но използвайки една пластмасова вилица, клечка за сладолед и черчица за почистване, тя прави виличко, забавна играчка, която я кара да се чувства по-щастлива и по-сигурна. Много скоро виличко се превръща в една от любимите й играчки. Но виличко не може да приеме, че всъщност е станал играчка. Той е един пластмасов прибор за хранене и сега, след като е приключил работата си като кухненски прибор, смята, че е време да бъде рециклиран. Затова той постоянно скача в кофата за буклук. Аз не съм играчка, аз съм вилица, обяснява виличко. Така че, когато семейството на Бони решава да отиде на пътешествие и малкото момиче взема всичките си играчки със себе си, виличко си плюе на петите. Уди не губи време и веднага го последва. Трябва да го върне. Кълбоят успява да хване беглеца. Защо трябва да съм играчка? Оплаква се виличко. Трябва да разбереш какъв късметлия си в момента, в който говорим. Ти си играчката на Бони. Отговаря Уди и го повежда обратно към караваната. Докато вървят по улицата, Уди забелязва една нощна лампа на витрината на антикварен магазин. Това е лампата на Бо Пип. Уди не е виждал Бо от години. Възможно ли е да е там? За съжаление, не. Но вътре в магазина има кукла, наречена Габи Габи. Изглежда, че куклата много се интересува от Уди, може би дори прекалено се интересува. Речевият механизъм, който й позволява да говори с децата, е счупен и сега тя иска да вземе този на Уди. Кълбоят бяга толкова бързо, колкото може, но горкият виличко е задържан от Габи. Междувременно, търсейки Уди и виличко, Бас се озовава в увеселителен парк. Но шерифът не е там. Уди се намира на детска площадка, където малко момиченце го прибира заедно с Бо. Това е тя! Каква изненада! Известно време приятелката му е била една от изгубените играчки, взета назаем от деца, за да им прави компания, докато са в парк. Сега те двамата са толкова щастливи, че се виждат отново. Веднага, що малкото момиченце разсейва вниманието си, те уфекват и заедно продължават спасителната мисия на виличко. Или по-скоро, вече са цял екип. Да, защото Бас скоро ги намира и е довел със себе си и други играчки, които е срещнал в увеселителния парк. Бо и Уди молят за помощта му, за да отидат при Дюк Кабум, приятел на Бо, който предлага своя мотоциклет. Дюк е топ каскадьор. Позьор, коментира Бо с въздишка, като го вижда да прави шоу с забавни каскади върху мотоциклета, който не е в движение. Разбира се, Дюк е малко суетен, но той знае как да разпори въздуха с мотоциклета си и това е важното. Бо има хитър план. Уди ще стигне до шкафа, където Габи Габи е заключила виличко и ще го освободи. Но как? Скачайки до там с Дюк на мотора му. Ще направите голям скок, казва Бо с усмивка. Ала всичко се обърква. Уди успява да грабне виличко, но Дюк пада и събужда котката от магазина. А когато Уди се опитва да се върне при приятелите си, Габи Габи го забелязва и се опитва да го спре с помощта на своите верни последователи – група марионетки. Би ли могло нещата да се влошат? О, да!
Уди се озовава на гърба на котката и тя го понася навън, влачайки всички други играчки, които се държат за една връв. Спасителната мисия е пълен провал. Всички са разочаровани, Бо също, и тя си тръгва. Уди се връща сам в магазина и въпреки, че Габи изглежда заплашително, той открива, че тя не е толкова лоша в края на краищата. Има нещо важно, което тя иска да му обясни. Куклата отчаяно иска говорния механизъм на Уди, за да намери дете, което да я обича. Тя е сигурна, че ако успее да проговори отново, ще намери малко момиченце, с което да си играе, което да я прегръща и обича. Сега всичко е ясно. Уди, който е наистина щедър, и предлага сделка. Своя говорен механизъм в замяна на Виличко. И Габи е толкова щастлива. Същото важи и за Бони, когато открива играчките, които смята, че е загубила, в раницата си. Габи е права. Тя намира малко момиченце, изгубило се в парка и благодарение на новия си глас може да я помоли да й стане приятелка. Това е най-благородното нещо, което една играчка може да направи. Благодарение на Габи, малкото момиченце не се чувства вече толкова изгубено и събира смелост да помоли за помощ една полицайка. Момиченцето скоро отново намира майка си и татко си. Всичко е добре, когато свършва добре, но сърцето на Уди е раздвоено, защото е решил да остане с Бо в парка и сега трябва да се сбогува с добрите си стари приятели. Той ги прегръща всички и казва едно прочувствено с Богом на бас. Та те са заедно от толкова дълго време. В крайна сметка забавният малък Виличко разбира, че е играчка, а не за кофата с буклук. Сега той знае, че всички са го търсили, защото го обичат и защото Бони има нужда от него. Уди и Бо ще помогнат на другите играчки, изгубени в парка, да намерят момче или момиче, което да ги обича и да ги кара да се чувстват важни. Разбира се, те ще направят това, без да бъдат забелязани, само когато никой няма да ги гледа. Защото това е тяхната голяма, прекрасна тайна.